трябва да почнем диета. Да, от събота. Ма то не е след събота. Тогава неделя. Ама то Ма почивен то е ден, почивен да. ден, то е последния от седмица, смисъл Да. почивка. Не може така. Понеделник. Не, тогава. Да, ние... тогава е деня, в който Да. ми почват нервите, да. А, Вторник. вторник, да. Не, аз съм до 7 на английски и вече са ме изнервили супер много. 2 часа на английски човек. Да, трябва да си хапнеш, да. Кога тогава? Сряда? Сряда. Не мога, аз съм от 8 сутринта до 6 вечерта на театрално, в смисъл, изнервен съм. Ага. Съм на училище, съм от 8 до 6 вечерта. Четвъртък. Моето четвъртък не е ден Не е за ден. започване. Да, не става. Петък. В то края на седмицата. Да, пък и аз пак съм до 6 вечерта на училище. Не. Не, и всички вече са те изнервили, трябва малко си хапнеш. Събота. То днес е събота. Да, но той утре е неделя. Няма да ставаме на диета, какво се Айде, занимаваме? айде. От още едни фастъци нищо няма да ни стане. Ма давай.